Това е плана за Алекс. Не, Алекс изберете, ако викат тук седете път, ако викат не ще седят път, много не се за канала на Алекс. Избери, Алекс, не ги има ли вече? Говорим на това след за видео, малко. Може да успеете с вашите приятели и да бъде по-интересно. И плюс по-известна фронт човек се почва като японска моя казуки така от една преди 2 години. През 1986 станието Weekly Shonen Jump. Насловието му е звук в основа древноегипетската култура, станската идеология, сентана и двубойства в това древноруската култура, която е древен Египет също. Едно, происход на видео на начало на манга. Историята стартира през 1960 разказка за Видимути, продължил момче, което дава точно като Millennium Puzzle. Отговарянето му създава друг план от Атем, Ян Юги, който план като на цялото критично мъж и завършва ще се грина към мината наречен Shallow Game. 2. Трансформация игра с карти. Поначало мангата не се възслуха само върху карти различни опасни игри. Популността на една от тях е Magic Wave, по-късно като Duel Monster и като дуели с чудовища. Разказва с 40 пояса върху нея, концепция и метри. Видео означава време на игрите King of the Game, което става главни герой. Така ще вдъхновявам другото аз, оставя на това да покажа по-късно само себе си в отделни ситуации. Това е произхода, да кажем, първото. Това е само първото, би казал. 2. Но на митология египетски елемент. Те Millennium артефакти, Millennium Items, те са дадени с защита на Египет, на страната на магия. Те включват пъзъл окото, оръда, ключа, везните, пръста на огледалицата. Тук е така. Да кажем, но тук и тук. Всеки, който притежава уникал, друго две, това е на происход на две. Да кажем, около Dual Monsters, Dual чудовища като магически корал. В историята разкриват населената играчка карате, базирана на древнолитски в който азиатски призвани чудовища използват камъни почва. Това се случва още древен който сега не помня точно в кой епизод на видео, защото това се случва и не призова Ян Юги. Наречено. Ян Юги призовава това е по-нататък. Обеликс, просто игра. 2 Египет, тук е 3, които са наречени египетски богове, най-могъщите същност с Флъншвар, небесния дракон, Белис, мъчители, крилатия дракон са базирани на 3D извяра, които са били в древния Египет. К и Ба, концепцията да се взети душа К, дух чудовищ, превод Боно 2, за десет на държата. Текстовните игри, Shadow Games, няколко тър позволят злоите с душите на участниците. 3. Развитие на играта. Програма през нещата да се споменава статистиката на и тренинга гейм е пълно, което бързо производителна популярност. Друго терен се бих го нарекал световен рекорд. Гинес рекорд е обявен за най-продаван звезд
произведят над 22 милиарда продадени карти към 2011 са 25 милиона, а вече към 2026 и трябва да са много повече продавани карти, които да се развиват. Ако видите PFS, дайте палец нагоре, които дайте палец надолу, абонирайте се за канала ми, ако ще видите неделно, но значи и го прочитате, да не лъсвате, ще гледате на каналите, тя ще е велико интересно. Благодаря ви и до нови.